Здравейте хора, аз съм TrollBG и тук с мен е Димката. Да, тук ще хванах Codeblog. Да, Да го снимаме, защото ако бяхме почнали да снимаме, ще да падне Codeblog. Да. 1000 дъма беше, много епично го хванах, защото бяха 3 човека. И двамата като бяха заедно, пак ще бе. И в мен е флага. Отивам за дъма. И това е новият, кой е епизод? Втори. От поредицата ми. Да, и ще правим клип как... Ставаме нов левел, ето заради те снимаме. И аз скоро ще правя клип как ще ставам нов левел, защото... С мене, защото не сме от един клас. Много малко XP ми остава. И на мене. Дай. Тук само мене цека. След това ще ставиш пак да падне Goldbook. Да, пак да изпиш Goldbook. И пак да го вземеш ти обаче. Да. Пак нашия отбор ще спечели. Човек само как го взех ония път. То ние сме адски силни до сега, тук защото са слабаци. 2-1 стана. Да. И виждате как само се преобръщам. Да, той си силата мога го разкатая, обаче не искам, аз не играя, аз трепера сега от Goldbook. Ето. Защото Димката е про, като мене. Омага, този как седи човек, има цели и не цели в стената. Те не ме остави направо. Че ли вземеш флага или аз? Аз виждам един син Аз го заради. взимам вече. Ехо, аз съм тук. Омага, ега ти срещата. Убивай ги. Не, мързав съм. Нищо, аз ще взема флагата и като го рекулна. Как мислиш, а? Да. Защото ние сме прота. Ще ме настигна скоро. Поне да сте гледали малко моя клип от поредицата. Каза не имаше. 5. Се преобърна. Да. Пак е хубаво, бе. Остава ми 2000 XP точно. А на мен е 100. Даже 80 и няколко. Чай, че не мога да избутаме, ти ще такова. Чакай малко. Вече се оръжието на Firebird. Ето. Какво правя? Майко, ти човек, още 3 периода. Ето, нали то. И да хванеш Goldbook. Ето, смених си го. Сега имам 3554 дъма хора. Аз имам 1700. Аз взех флага. Добре, взимай го. Аз се че само с Firebird. HD Minecraft, HD Minecraft. Какво е той, бе? Не знам, някакъв се е кръстил HD Minecraft. Майко. Като сподмина флага. Аз отивам за флага, стой. Той си там, малко отясно. 5 дъма. Ето, тук е флага. Както виждате хора, днес падат много странни диаманти, дано и утре да е така, защото падат по кутии, по 100, по 10, по 50 даймонда. Да. И това особено ми харесва. И на мене. Как заби... Добавени знаци. Къде беше добавен знак, къде щеше да падне Goldbook, нали? Да. И ние седяхме там и аз го фанах. Изкачих се на един... Не, точно до той умрях. Къде? До нашия флаг? Да, точно. Къде е нашия флаг? И ме убиха с силата, бах. Чак, как ме убиха, бе? Не знам. Колко XP остава? Аз не съм убил. Аз не бил. Аз искам флага. Ако виж, за не съм флага, ще да ти остава много малко. Знам то, обаче ме уби силата. Аз съм на флага точно върху него. И силата. Тъпа и си да мазна. Убима. Виждаш ли? Да. Разгледа да я убият. Тя много гадна, тя и мене убила. Ето. Тя мене Goldbook за малко ме отрепила и останах на нищо кръв. Имам 3600 дъма, бе. Браво. И както виждате, просто аз не цепя хора и нямам XP. Не получавам. Нарочно, защото не ми се уби. Ти като станеш нов левел, май ще даде 300 такова дъма. 300? Да.
Това са доста, бе. А на мен ми дава по 3000 вече. И сидата я убих. Аз искам. Бе, мък дай! Взимай го, бе! И отивам. Взем го. Дай, взимай го! Взимай го, аз ще атакувам един гръб. Тук има едно. За малко да падна. Както виждате. И сега аз съм TrollBG. Според вас ми идва от името, нали, трол. Тъй, защото правя много тролове. Обаче тук не мисля да правя. Ти са правят нещо. Да. Моят клип предния е гати трола. Да, то само го бута. Димката. Ставих флага. И аз. И седата е при мен. Помощ! Взех флага. Поне. Все крещи в клип. Знам, аз не викам. Шап. С пицам. Дами и господа, сега, ако изпише Goldblock, Направо сме свършени. да, нали? Ще го взема пак. Откъде си сигурен? Пак ако ти седиш с мене заедно, Да. го оставям. Човек, видя ли как казах днеска, че ако Goldblock е по-малко от 500, аз ще го взема. Ако е повече от 500, ти ще го вземеш. И да. Трябваше аз да го взема обаче. Не от 5000. Добре. Аз пак се преобърнах. Аз се правя сам на тролове и ще ме убият. Какво става? Кой ще убие, бе? Помощ, аз мислех, че си ти. Ще извадя там. Тъй. Да виждат. Или направо да се смени боята, бе. Ето, той ще уби. ОМГ е бах ти нова е този. Почакай малко, ще се смени боята, тъй ще по-лесно ще се. ОМГ, то се уби сам, бе. Ти снима ли го той как се уби сам? Не, аз съм в шопа. Човек, ако го беше снимал. Май го снимах. Стига, бе. Аз съм с тази. В мен е флага и аз го изгубих. Честно. Да, Нищо. за да се занимавам с теб. Готово отивам. И аз Дами и господа, ето такива да са дърматата. По едно. има го и взех. по 50. Да. Има и по 20. Аз сега днес казах. Ама има и по 1000. От боковете. Едно по 1000 взех. Помощ! За малко да се преобърна. Паднах по предница. Помощ! Бе, кога ще го занесеш, бе? Ето, аз вече съм до нашия. Хоп! Занесох го. ОМГ, гледай колко много даймонди падат. Чакай, аз искам последния, моля. Искам аз да го занеса сега. Ето ти го. Давай, пускай го. Безопасност! Преобърна съм. Аз ще избутам. Бързо! ОМГ! Делейт, бързо! Чакай, внимавай. Делейт! Чакай някой да види, бе. ОМГ, то ще уби. Майко, ще се падна за главата, виж колко си близко е. Нали, бързо! То за тебе ли? Бигелита? Не, то се даже ма подмина. Бързо идвай! Бутай ма, бързо! Той цели мен! Yes! Самка направих, бе! Колко експи? 44 от тебе! Ти дава. А на тебе колко ти става? Съвсем малко! 33 XP ми остават. Ето заради ти ви правя този клип за XP-то. Аз след сигурно утре или днеска, аз сутрин ще правя клип за XP-то. С мене, защото нали ви казах, не сме от един клас, играеме всеки ден. Ама защото ми забраниха таблета, сега няма да снимам. Ето. И заради това аз снимам. Да, защото сега може да остана в левел ти да ме снимаш. Ето да.
Ако стана, защото ми остават, И поредица 3 ще идва. остават ми 1200 експи. Аз съм до флага, ако някой умре. 1910. А в мене... Ей. Ти ли го занеси? То не дава експи, дай да излизаме от тук. Чакай малко. Съвсем малко ми остава. Абе не дава експи, бе. Откъде знаеш? Не дава, защото няма хора. Да излизаме. Да, добре. Аз ли да гледам за сервер? Да, ти гледаш, защото на мен ми се разпред съзнанието. Стига бе, защото няма. Ето е само аз мога да вляза. Не. Човек остава ми един пръст експи. Един нокът по-скоро. Браво, аз съвсем малко. Ще видиш в клипа колко експириенса. Колко вече стана клипа? Не знам. Ето, влизай. От сините. Аз не знам. Не мога от сините. Моля? Не мога от сините. Не можеш да влезеш ли? Да. Чакай малко тук да го убия поне. Чакай малко. Аз отивам до... сега ще зъна. Добре. Не ще зъна, ми ще говоря. Айде. Да. И както виждате, Митката, Димката го няма. И смятам след малко, като направя още един кил, като е тук, ето 10 дама, да ги видите хубаво. И не ги взех, но нищо, защото пак падат. И сега няма да убивам, не защото не искам, просто заради Димката да дойде. Обаче станаха двама заради тъй. Да, заради това. Аре, Диманка, идвай бързо, защото тук още малко има цепят и ме убиват. Ама не мога да влезна. Да, добре. Значи, аз търся 20. Нищо. Опа, без да искам. Значи, сега гледаме. Стига бе, тръптерни. Камерата ми падна по-точно. Как ти падна камерата? Тъй, не снимам на камера. Ма ти клатиш ли като... Стига бе, заби ми. Абе, я направи просто. Я направи сервер. Не, има сървъри. Аз не мога да заби ми нещо. Заби ли ти? Да. Рестартни данни. Колко минути ще стана клипа? Не знам. Как тъй не знаеш, бе? Тъй не знам. Май, много минути. След малко обаче нещо не ми става. Израи той. Ще се върнем отново.